Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща и днес идваме във вашите домове с добри вести, защото това е предаване, което предава добри новини на своите зрители. Този свят е изпълнен с лоши новини и хората казват, че интересната новина е лошата новина, но ние сме на обратното мнение. Така че останете с нас, за да чуете и видите добри новини. Днес в студиото на Българска християнска телевизия имаме гост от Израел. Той е Божий служител, който работи за контакта между Израел и християнските общности в целия свят. Той ще ни разкаже добри неща, които със сигурност ще ви заинтригуват. Нели Хубенова е нашата преводачка, която ще превежда в ефир, така че да може всички да бъдат съпричастни на нашето телевизионно предаване. Елиезер, welcome to Bulgarian Christian Television. Thank you. Благодаря. Ние се радваме, че имаме такъв специален гост. We are happy to receive you as a special guest. Thank you. I'm honored to be in Bulgaria. За мен е чест да съм в България. Particularly because it's very well known to Israelis that Bulgaria is one of very few countries in Europe that made efforts to save its Jewish community. България е много добре позната в Израел, особено заради усилията, които българското общество положи през Втората световна война, за да спаси своята еврейска общност. So your country has a very special place in the heart of we Israelis. Така че вашата държава има много специално място в сърцата на нас, израелците. За първи път ли сте в България? Is this your first time in Bulgaria? No, this is the second time that I've been in Bulgaria. Не, за втори път съм тук. The last time that I was here was, I don't know, maybe 6-7 months ago, and it was primarily in the Varna area. За първи път бях тук преди около 6 или 7 месеца, предимно в района на Варна. Каква е целта на вашата визита в България? What is the purpose, the aim of your visit to Bulgaria? Well, I've been traveling and I've been speaking to Christians around the world for the last 22 years. През последните 22 години всъщност пътувам и говоря пред християни от целия свят. And the purpose of my, as an Israeli Jew traveling to Christian audiences around the world, и целта на срещите ми с християнски общности от целия свят като израелски евреин is to build a bridge of understanding, е да построя мост на разбирателство, that we both believe in the prophecies of the Bible, основано на това, че и двете общности, християни и евреи, вярваме в пророчествата на Библията. and we both believe in the same God, Ние вярваме в един и същи Бог. and therefore we logically together should have an affinity, a love for the land, the people, and the God of Israel. И ние заедно логично е, като логично следствие от вярата ние да имаме любов към земята и народа на Израел. And you probably know historically that because of European anti-Semitism, И в исторически план, може би всички знаете, заради европейския антисемитизъм and the role which unfortunately the church played in almost 2000 years of anti-Semitism, и ролята на църквата
през тези 2000 години за размножаването на антисемитизма. That was completely in contradiction to the message that Jesus gave. Това е в пълно противоречие с посланието, което Исус даде. Which was a message of love and understanding towards fellow men. Което беше послание на любов и разбиране на нашите събратя. And in particular, he said these, to the least of these, my brethren, ye have done unto me, and all of his brethren were Jews. И в частност той говори за това, че което сме направили на най-малки от неговите братя, сме направили на него, а той беше евреин. Всичките му братя бяха евреи. So I bring a message that we need to bridge the relationships between us. Носи посланието, че ние трябва да изградим мостове помежду си. And in a world which is increasingly coming up, just as prophesied, standing against Israel. И във време, в което светът, както е пророкувано, се обръща срещу Израел. We as Christians and Jews need to stand together and build a wall of support so that nation remains strong. И ние, християни и евреи, трябва да се изправим заедно и да изградим една стена, която да подкрепя тази нация, за да може тази нация да остане силна. Каква е тази стена? По какъв начин ние можем да помогнем като християни? How do you see this wall of support? How can we as Christians help in practical ways? There are a couple ways. Number one, every single person that I speak to and every single Christian that loves Israel. Има няколко начина. Един от тях и всеки отделен човек, с когото говоря, I believe is a goodwill ambassador for Israel and the Jewish people. Може да бъде посланник на добра воля за Израел и еврейския народ. So I ask that everybody listening to this broadcast. Така че моля всички, които слушат това предаване, speak with your neighbors. Говорете със своите съседи. Speak with whoever you can in order to tell them the truth. Broadcast the truth that Israel is a blessing to the whole world. Говорете със своите съседи, говорете с когото можете, разпространявайте истината за това, че Израел е благословение за целия свят. Obviously, social media today has a huge influence over public opinion. Очевидно е, че социалните медии днес имат изключително влияние върху общественото мнение. And you have each and every one of us have the ability to use social media for that very purpose, to broadcast the truth. И всеки от нас има същата способност, същата възможност да използва социалните медии, за да разпространява истината. And it also gives us, each one of us individually has the ability to influence the political leaders in our country. И всеки от нас има способността, възможността да оказва влияние на политическите лидери на нашите държави. And I encourage those that are already praying on behalf of Israel and the peace of Israel. И искам да насърча тези, които вече се молят за Израел и за мира в Израел, to continue doing that. Да продължат да го правят. And I haven't done it this trip. И всъщност не съм го направил по време на това пътуване. But I actually have two prayers that we in Israel in the synagogue say every day of the week. Имаме две молитви, които в Израел, в синагогите казваме във всеки ден от седмицата. And they are actually on our website. Те са на нашия уебсайт. And I encourage all of our Christian friends around the world to repeat the same prayers that we pray in synagogue. И окуражавам нашите християнски приятели по света да повтарят същите молитви, които ние използваме. And those prayers are for the welfare of the state of Israel. Тези молитви са за благосъстоянието на държавата Израел. And the welfare and the safety and the courage and wisdom of our leaders. И те са за благосъстоянието и коража и мъдростта на нашите лидери. As well as another prayer for the protection of our armed forces. И друга молитва за защита на нашите въоръжени сили. I'd be more than happy to give you those prayers in English. I think it would be wonderful if we could put those prayers
translate that into Bulgarian and broadcast them on your TV station as well as put on our website. Бих могъл да ви ги дам на английски или да ги преведа на български, за да можете да ги използвате във вашата телевизионна... Изберете се една от тези молитви, ако я знаете. Choose one of these prayers if you know them by heart. И още сега може да я проведем в ефир. And we can translate it live. Okay, that would be wonderful, except I have it on my computer. Би било чудесно, но ги имам на компютъра си. Добре. Ще поработим върху този въпрос. We will work on this. България традиционно обича Израел. Bulgaria traditionally loves Israel. И може би една от малкото страни, And is maybe one of the very few в countries което антисемитизма няма особено влияние. in which antisemitism doesn't have very strong influence. Аз съм чувал, че арабските страни инвестират милиони долари, милиарди долари за пропаганда срещу Израел. I have heard that the Arab countries invest billions of dollars in propaganda against Israel. Истина ли е това или просто е слух? Is it true or is it just a rumor? Well, obviously, I don't have a financial book that would tell me how much they are investing in propaganda. Очевидно нямам достъп до финансовата информация, която да каже колко точно инвестират в пропаганда. But obviously their propaganda machine is much more effective than, I'm not going to call Israel's a propaganda, I would call it Israel's truth machine. Но очевидно тяхната пропагандна машина е много по-ефективна от, няма да го нарека пропагандната машина на Израел, а машината за истина на Израел. People are often asking me, why doesn't Israel do a better job of public relations? И хората често ме питат защо Израел не се захване по-сериозно с представянето си по света. PR campaign. And often my response is, и често моят отговор е, you know, you're talking about a country that is the size of about the state of New Jersey, if you can relate to that. Винаги им казвам, че говорят за държава, която е с размерите на щата Ню Джерси. Surrounded by 22 Arab and Muslim countries. И е заобиколен от 22 арабски мюсюлмански страни. That are probably 300 to 400 times the geographical area of the state of Israel. Които са приблизително 300 или 400 пъти по-големи от географската площ на Израел. And outnumber us 50 to 60 to 1. И са повече от нас в съотношение 50 или 60 към 1. And have a natural resource, plentiful natural resource, which this world is still starving for, which is called oil. И имат изобилни природни ресурси, за които света все още има невероятен глад, петрола. And in light of these odds that are against Israel, I think that Israel does a fairly good job of public relations. И мисля, че Израел се справя добре с пиар кампанията си предвид на тези пречки, които стоят срещу нас. Because without saying anything on either side, the odds are already very, very heavily stacked against us. Защото пречките, срещу които сме изправени, пречките срещу нас са изключително големи. Винаги съм си мислил от къде идват тази омраза от поколение в поколение спрямо Израел. I have always thought about this. Where does this hatred, generations and generations, where does this hatred towards Israel come from? Well, it's funny because it's not really funny, but I was asked that question last night, and it took me probably about a half an hour to relate to it and give what I felt was an adequate answer. Забавно е, защото снощи ми зададоха също този въпрос и ми отне около половин час да отговоря адекватно на въпроса. So I'll try to be a little shorter. Ще се опитам да бъда малко по-кратък. I certainly think that the major reason for anti-Semitism, by the way, this is really a European phenomenon. Мисля, че основната причина за антисемитизма, това е всъщност, трябва да се отбележи наистина европейски феномен. Okay, you don't find this in Asia, you don't find it in Africa. Той не се среща в Азия или в Африка. It's a European
phenomenon. Това е чисто европейски феномен. And it really, I think, started probably about 1700 years ago. И той започва преди около 1700 години. Around the time of the Conference of Nicaea. По време на църковния събор в Никея. When the church really broke from its Jewish roots. Когато църквата се отдели от своите еврейски корени. And in order to, since most Jews, the vast majority of Jews would not accept Christianity. И тъй като огромното мнозинството от евреите не приемаха християнството. Then the church, when the New Testament was written, църквата по време на написването на Новия Завет, had to turn towards the pagan world. Трябваше да се обърне към света на езичниците. And in the process of doing that, they had to make some significant compromises to the pagan world to bring them into the fold of Christianity. И те направиха някои големи компромиси с езическия свят, за да ги доведат до християнството. And replacement theology became the norm of Christian thinking in Europe. И заместителното богословие стана нормата за християнската мисъл в Европа. Which basically says that the Jewish people rejected God. Което богословие казва, че еврейският народ отхвърли Бога. And the church is the new Israel. И църквата е новият Израел. And if you're going to say that the Jews have rejected God, и ако кажем, че евреите отхвърлиха Бога, and that the church has replaced Israel, и че църквата е заместила Израел, then the natural conclusion to that, естественото следствие от това, is to oppress and to persecute those that you perceive as being the enemies of God. Е да се преследват тези, които се възприемат като врагове на Бога. And that, unfortunately, together with the teaching of Martin Luther towards the end of his life, и това заедно с поученията на Мартин Лутер към края на живота му, has led to the tremendous 17-year string of persecution by the mainline church against the Jewish people. И това, за съжаление, е довело до 17 века на преследвания от страна на традиционната църква спрямо еврейския народ. Now, of course, there would always were groups, pastors, priests that did not accept that particular theology, replacement theology, but they were always, and I still think today, the majority of Christianity is still very muchly involved in replacement theology. Разбира се, винаги имало пастори и свещеници, които не са приемали това заместително богословие, но мисля, че и сега в църквата това е преобладаващата доктрина. But one of the reasons why I'm comforted and I love speaking with Bible-believing Christians, но една от причините, поради която аз се чувствам добре, когато говоря на християни, вярващи в Библията, is because a true Bible-believing Christian е защото един истински вярващ в Библията християнин realizes that God makes his covenants forever and that those covenants are irrevocable. Осъзнава, че Бог дава своите обещания, прави своя завет за винаги и че тези обещания са неотменими. And the significance of Israel today to Bible-believing Christians и значението на Израел днес за вярващите в Библията християни is that it is proof today, the state of Israel today is proof that God never revoked the covenant that he made with our father Abraham. Е, че Бог никога не се е отметнал от завета, който сключи с нашия баща Авраам. Със сигурност църквата ще отговаря пред Бога за много неща. Certainly the church has to answer to God for a lot of things. Включително и за отношението и влиянието срещу Израел. Including its attitude towards Israel. Аз се радвам, че българската църква не е била повлияна от тези
пошли намерения. I'm happy that the church in Bulgaria wasn't and hasn't been influenced by these teachings. И се гордея с това. And I'm proud because of this. Защото знаете, че Българската православна църква е изиграла основна роля в спасяването на българските евреи. Because, as you know, the Bulgarian Orthodox Church played a crucial role in saving the Bulgarian Jews. Има много неща, в които сме учени да се гордеем като българи. There are quite a few things that we have been taught to be proud about as Bulgarians. Но като християнин, but as a Christian, това отношение на българската църква към спасяването на българските евреи е гордост номер едно за мен като българин. The utmost reason for pride is this treatment the Bulgarian Jews received from the Bulgarian Church. И така, по принцип, аз съм бил в Израел. I have been to Israel. Направил съм 2 филма. Made 2 documentaries. Това, което видях в Израел, беше топлото отношение към мен, когато разбираха, че съм българин, навсякъде. This warm treatment I received everywhere when they realized I was Bulgarian. Така че, без да преувелича, в България вие имате приятели. So I'm not exaggerating when I say that in Bulgaria you have friends. И вярвам, с това предаване ще увеличим техния брой. And I believe that this program will increase their number. Amen. That is what, social media and the media in general has the ability to influence people, so many people, either one way or the other. Социалните медии и медиите като цяло притежават способността да влияят на много хора по един или друг начин. And that is certainly one of the reasons why I appreciate your invitation to speak on this TV station. И това е една от причините, поради която съм благодарен за поканата да говоря в това предаване. And at the same time, another aspect of our ministry that I didn't explain. И в същото време друг аспект, друга страна на нашето служение, за която досега не говорих, is the fact that we also collect financial support in order to help various projects in Israel. Е, че ние организираме събирането на средства, с които финансираме различни проекти в Израел. But when I come to a television station, that obviously is not my purpose. Но когато идвам в телевизионно предаване, това очевидно не е моята цел. The purpose is to broaden that base that you're talking about of people that can be reached and their opinions can be molded in a way where they appreciate the fact that you have a love for Israel and they hear your message about how Bulgaria has historically and continues to stand by the state of Israel. Целта е да се разшири броя хора, да се разшири аудиторията, която да чуе това послание, което вие имахте за това как българската църква и българския народ традиционно са приятели на Израел. And I think it's very, very important to appear in front of television cameras. И смятам, че е много важно участието в телевизионни предавания. To send a message that we do not take your support and love for Israel for granted, that we do know about it and we deeply appreciate it. Е, че не приемаме за даденост вашата любов и подкрепа за Израел, че ние знаем за нея, че сме благодарни за нея. And it definitely, just like you mentioned about your reception in Israel, you know that it touches us. И точно както ти спомена за това как си бил приет в Израел, че то ни вълнува и ни докосва. Аз бих искал сега да погледнем в малко по-личен аспект на вашия живот. I'd like to ask a few personal questions. Защото в това предаване
личното свидетелство е изключително важно. Because personal testimonies are very important to this program. До сега ние говорихме за целта на вашата мисия. So far we have spoken about the purposes of your ministry. Сега бих искал да чуем нещо за Елиезер. But I'd like to hear something about Eliezer as well. Как един, не знае дали ортодоксален или въобще един евреин като цяло, how a Jew, I don't know if you're Orthodox or not, how a Jew in general е открил Христос. He has come to Christ. He probably... Как е разбрал за важността на Христос в обществото? How did you come to realize the role of Christ in society? The only testimony that I can relate that to is how I see that Jesus is such an essential, it's part of the soul of the Christians, that that is the very reason through which they have come to their love for the people in the land of Israel. Виждам как Христос е основната причина, поради която хората чрез вярата си в Него идват до състояние, в което обичат Израел. So that's my personal testimony really is observing how Jesus has changed the lives of so many Christians which I have come into contact with. Моето лично свидетелство е как мога да видя промяната, която Исус прави в живота на много християни, с които аз съм общувал. And I've, seen it take people whose lives were, people who were suicidal, people who were just so completely out of touch, their lives had just descended to a horrible level. Виждал съм хора, които са били склонни към самоубийство, хора, чието живот е изпадал до такова ужасно ниско ниво. And that their embracing Christianity has really uplifted them and taken them out of just a long string of bad decisions and getting into situations which just worsen with time. And quite honestly, after I hear some of these stories, I say to myself, my goodness, it's a miracle these people are still alive. Виждал съм как хора, които са изпаднали в такива до такова ниско ниво, след приемането на християнството, как живота им се обръща коренно, и в такива моменти, след като съм чувал много такива истории, аз самият съм си казвал, това трябва да бъде чудо, което се случва в животите им. And obviously after 22 years of traveling the world and speaking in churches, so many different places. И очевидно след 22 години, в които пътувам по света и говоря в църкви на толкова много места, I've heard hundreds, if not thousands, of stories about people whose lives have really been saved. И съм чувал стотици, ако не хиляди истории за хора, чието живот е бил спасен. And of course I look at that in a very positive light. И разбира се, гледам на това в една много позитивна светлина. Because I think that God loves every human being and wants what is good for every human being. Защото вярвам, че Бог обича всяко човешко същество и иска това, което е добро за всяко човешко същество. Including our enemies. Включително за нашите врагове. Какво е Бог за вас? What is God for you? God, for me, is the creator of everything. Nothing exists without him. Бог за мен е създател на всичко и нищо не съществува без него. And even though as a human being, just like one little grain of sand on the beach. И въпреки това, че като човешки същества ние сме подобни на малките зрънца пясък по плажа. Obviously, our understanding of God is just so limited. Разбира се, нашата способност да разберем нещо за Бога е много ограничено. But I certainly believe that God
is the creator of everything we can see and everything beyond. Вярвам в това, че Бог е създател на всичко видимо и всичко невидимо. Of time, of dimension. Времето, пространството. And as much as I think we all search how to become closer to God. И мисля, че ние всички търсим как да се доближим до Бога. And to try to understand why certain things happen on this earth, why cruelty and evil and wars go on this planet. И опитвайки се да разберем защо определени неща като жестокост, войни се случват в този свят. Sometimes it's difficult to retain our faith when we have so little understanding why so many bad things exist on the earth. Понякога за нас е трудно да съхраним вярата си, виждайки всичките лоши неща, които се случват по света. But I certainly think that if we're left with two choices, но със сигурност мисля, че ако бъдем изправени пред два избора, which is believing that there is an all-powerful God that is responsible, that is created, that is the master, the sovereign master over everything. Единият от които да е вярата в един всемогъщ Бог, който е владетел на всичко. And the alternate to that belief is believing that there is no God, which basically is acknowledging that everything is chaos. И вярата, алтернативата, която е вярата, че няма Бог, което всъщност означава, че всичко е хаос. And as a result of that belief system, I can't find meaning or purpose. И вярата в тази втора система, ако повярвам в тази втора система, не бих могъл да намеря цел или значение. I certainly go with the first. Аз със сигурност се опирам на първата. One of the unique aspects about Israel и един от уникалните аспекти по отношение на Израел is, I think, not only for myself, but of course for you and for all of humanity. Разбира се, не само за самия мен, но за вас и за цялото човечество. Israel is a testimony that God is alive and working and doing exactly what he said he would do on planet Earth. Е, че Израел е свидетелство за това, че Бог е жив, Бог работи и Бог изпълнява това, което е пророкувано за света. В края на нашия разговор At the end of our conversation, бих искал да се обърнете към камерата срещу вас и да отправите едно кратко послание към да отправите едно кратко послание към българските зрители, към българите. Нещо, което е вътре в сърцето ви, е един стейтмент, така да се каже. And to share a message for our Bulgarian audience, something that comes from your heart. Well, my Bulgarian friends, български приятели, we Israelis who are privileged to live in the modern re-established state of Israel. Ние, израелците, които имаме привилегията да живеем в съвременната, възстановена държава Израел. We salute you for what you did for our people during World War II. Ние ви поздравяваме за това, което сте направили на нашия народ по време на Втората световна война. And we also salute you for the position that you are taking today. И също така ви поздравяваме за позицията, която заемате днес. We are honored to have you as friends. За нас е чест, че сте наши приятели. And I want to encourage you in your homes and your churches and the relationships that you have with your neighbors. И бих искал да ви насърча във вашите семейства и църкви и във взаимоотношенията си с своите съседи. To be a positive source, a positive voice for God, for the prophecies of God. Да бъдете един положителен глас за Бога, за пророчествата, които Бог е направил. To be strong. Да бъдете силни. And to tell those that don't have the same opinions or the same understanding that you have. И да казвате на тези, които не споделят вашето мнение или нямат вашите разбирания. Be a part of, I guess, what we can call the Bible network. Да станат част от това, което бих могъл да нарека библейска мрежа. And speak the truth.
говорете истината. And when it comes to Israel and the things that you hear in the international media that speak against Israel, и когато става въпрос за Израел, нещата, които се чуват по световните медии, които говорят срещу Израел, seek the truth. Търсете истината. And when you have questions, и когато имате въпроси, that are difficult to answer, които нямат лесни отговори, the answers are there. Отговорите все пак са там. It's a matter of searching and looking and investigating to find out the truth. Всичко е въпрос обаче на търсене и на изследване, за да се намери истината. And I certainly, if there are specific questions about any issues related politically to Israel, и разбира се, ако има конкретни въпроси до политически проблеми, засягащи Израел, or related to Jewish history in Europe, или свързани с еврейската история в Европа, and you feel that you're not getting the truthful answer, и ако чувствате, че не получавате истинен отговор, I am happy to join the search with you. Аз бих бил щастлив да се присъединя в търсенето с вас. And you are welcome, of course, in English to reach me through the contact part of our webpage and ask whatever questions you have that come to mind. И вие, разбира се, сте добре дошли да се свържете с мен чрез нашата веб страница и да ми зададете какъвто и въпрос да имате. And from Israel I bring a blessing to the land, and I hope those of you who have not been to Israel will be blessed at least once in your life to make the trip. И се надявам, носи ви благословение за земята ви и се надявам, че тези от вас, които не са били в Израел до сега, ще имат възможност поне веднъж в живота си да отидат и да посетят страната. Благодаря, Елиезер. Thank you. Благодаря, Нели, за прекрасното време, което имахме заедно. Thank you for the wonderful time we shared together. Аз искам да ви уверя, че в България вие имате приятели. I want to assure you that in Bulgaria you do have friends. На първо място църквите. Churches first. След това тяхните близки. And their close ones. А също така и огромна част от политическия елит. And a very large portion of the politicians. Гледат с приятелство и добри очи към Израел. Our friends of Israel. Yes. Винаги сте добре дошли в Българска християнска телевизия. Welcome to our television station. Thank you. We really appreciate it. Уважаеми зрители, имахме едно прекрасно време, което ни приближи към истината за избраният Божий народ Израел, чрез неговия представител, който е посланник на мир, посланник на добра воля, посланник на изграждане взаимоотношения между Църквата Христова и Израел. Нека Бог да благослови всички, които ни гледаха. Нека във вашите сърца да се породи още по-голямо желание да се молите за Израел, да се молите за мира в Йерусалим, да се молите за тези скъпоценни хора, които непрекъснато са притеснявани в продължение на толкова много години заради това, че са евреи. Ние ги обичаме и ние отправяме апел към всички: обичайте Израел и ще бъдете благословени от Бога с допълнителна мяра, защото е казано, че всеки, който проклина Израел, ще бъде проклет, а всеки, който се моли, обича Израел и благославя Израел, ще бъде благословен. Останете с програмите на Българска християнска телевизия и се молете за нас, за да можем да носим светлината на Библията и истината за Бога в нашата страна и навсякъде, където има българска реч.